Тя се чувстваш изоставен на коня ли? О, и са поли потекли. Бобо! Да ви го дам тук, Да. защото ми се иска там да минавам. Айде, бабче, скачи. Айде, Бобо, върнахте ми, мамо. Жив и здрав. Я да ти видя лицето на тебе, ти. Не те видях през цялото. Я поголи кончето. Той е Балкан. Поголи кончето ми, дече. Виж на какъв голям кон беше. Да. Ехо. Къде беше Бобко? На кончето. Аха, да му хареса на няколко пъти, ама не си дава да му хареса. Друго е да подсмърча. За първи, да. Като за първо яздане, добре. Тате, стойката малко трябва да изправиш, иначе добре беше. Ти като видиш конче се искаше да го доближиш, а сега се качи на кончето. Кое е това, То не е тате? на кое те е конче. Ти знаеш колко малко хора го яздят. Специален кон си бил и то На за първи път. най-специалния. На специален кон. Дай му да го погали, Дай тате. да виж Хареса да... колко е добро конче. Добричко. Хубаво конче. О, моля ви се. Заболява ръката да държа. Токи, да го гледаш, количката. Еми, освен да тегли количката за по-лесно. Лишичка. Виж, той Балкан обича да Той се не гара. се страхува. Обича да се гушка. Виж как те душка. Нали? Да, няма да. А, не, и тук не ги храним така, не Така ли? Учат се да хапят така. А, Затова нашите не хапят. Където да отидете, понете и хапят и ретат, нашите няма такива работи. Значи, ако искат моркови ябълки, само някой да да. даде, няма проблем, слага. Показваме ви кофата на съответния и там, кон, слага се и вечерта си го си хапва. ги яде, да. А Но от как го ръка не. постигате да не хапят? Не ми не ги храним от Точно. ръка. От ръка да се храни. Те почват в един момент да търсят. Те знаят, че Аха, получават